Тази камера е една от малкото на пазара, която притежава достатъчно добър обектив, за да чете текст от разстояние. Повечето камери не могат да бъдат използвани за целта, защото без значение от резолюцията си, те не могат да фокусират достатъчно добре листа или екрана. Както виждате, камерата се състои от тяло, което можем да поставим карта памет за запис, лентов кабел и миниатюрен обектив. Тялото съдържа голяма батерия, която може да осигури безпроблемна работа на камерата за около 8 часа. Самата камера трябва да се свърже към мобилна Wi-Fi мрежа, за да може да я наблюдавате по този начин. Такива мрежи могат да бъдат създадени с бисквитка от мобилен оператор или хотспот на мобилен телефон. Камерата се наблюдава от мобилно приложение, което е лесно за употреба. С самата камера предоставяме и подробни инструкции на български език. Благодарим ви, че изгледахте видеото. За специална цена на камерата пишете ни на лично съобщение или на чата в сайта ни Diversant.bg.